YouTube, аз съм Изарбеги и днес ще направя една тъмба в Бъдър PvP, защото възнамерявам да не игра там, тук де. И де, това ще бъде тъмбата, значи първият човек ще печели Pro 4 сет, 2 легендарки, ще бъдър меч, Бъдър Боу, една стрела и Монстър Спаунър. Вторият ще спечели абсолютно същите неща като първият. Третият ще спечели Ender Set, Pro 3, нали? И також някакви си итеми, 48 обсидиан, един монстър спаунер, един станк TNT и 32. Четвърти ще спечели майко, ще спечели Ender Set с плюс Wither Set и Ender Match. Петият ще спечели Ender Set и ето тези итеми. А вече шестият ще спечели итеми за рейдване. Ето те починки не са за рейдване, но както и да е. И да, това ще бъде от томбата. Надявам се да ви харесва. За да се запишете, трябва да харесате клипа, да се абонирате и да споделите. Споделянето не е така. Не е задължително. Но ако искате споделете, ако искате не ме бърка. И да. За да запишете, трябва просто да напишете така запис. И името ви в Minecraft, например, в сървъра де, нали, Jacob е така, например, като моето. И надявам се клипа да ви е харесал и до скоро.